авторчето вече е в работна позиция. Здравейте на всички! Днес ще направим едно кратко видео как да си забъркаме пелети за метод фидер риболов. Аз ще направя малко количество пелети, защото няма да ловя много. Ще ловим 2-3 часа. Принципно повечето от производителите, особено на по-скъпите, по-качествените пелети, имат обяснение как точно да увлажним пелети, колко време да ги държим във вода, за колко време стават готови. Но ако не знаеме тази информация, също може да се увлажним пелети. Увлажняваме ги бавно, постепенно, както правим с сухата захранка. Слагаме малко вода, бъркаме, малко вода. Оставяме да попие тази вода. После втори път леко увлажняваме, най-добре с пулверизатор, защото иначе ще прекалим с водата. По-добре по малко вода, повече време да отнеме, но да станат качествено увлажнени. Когато пелети са увлажнени както трябва, те стават като донапренени, мекички и не се развалят. Държат си формата, но са меки. Сега ще започнем увлажняването. И в процеса ще видим как трябва да стане. Пулверизатора пръскаме. Бъркаме. Идеята тук е всяка пелетка да е увлажнена, да е намокрена и лека по лека да абсорбира водата, която е нужна, за да стане като донапренче самата пелетка. Не по-малко, не повече. Не трябва да се разсипват. Правилно приготвените пелети не са някаква лепка смес, която да забием и това е да стои цял ден в хранилка. Те трябва да са, самата пелетка трябва всяка да се отделна. Да слепват леко една за друга, но да не стават буси. Или да се разпадат. Най-лошото, ако преувлажниме, тогава те се разпадат и става като сухата. Смисъла на пелетката се губи. Този пулверизатор, който ползвам, пуска по много малко вода. Затова пръскам толкова много. Ако използвате друг, който пръска много, съответно по-внимателно. Ето така изглежда първото навлажняване на пелетите. Както виждате, няма остатъчно вода по съда. Не сме ги заляли във вода. Просто сме намокрили всяка пелетка. И те стоят, всяка си стои отделно. Сега оставяме така поне за 5 минути, в най-добрия случай за 10 минути. После ще направим второ увлажнение. По същия начин с малко по-едрите 3 мм пелетки.
Когато видим, че всяка пелетка е навлажнена, това е първото увлажняване, оставяме да поеме влагата. Изчакваме 10 на минути, 5, 6, 7 минути, може да разбъркваме през това време, да видим какво се получава с пелетките. Но да дръпне малко вода и тогава ще увлажним втори път. Да, бавно става процес. Но по-добре да стане качествено, отколкото да ги прецакаме. След малко ще ги проверим. Изминаха 10 минути. През това време разпънахме въдиците. Приготвихме мястото. Продължаваме с увлажняването на пелетките. Едните пелетки, 2 мм, забелязваме, че са поели цялата влага. Не е останала никаква влага в съда, в който бъркаме. Но и пелетките всяка стои отделно, една от друга, не са слепнали. Другите пелетки, тези са 3 мм на динамит, леко са слепнали една за друга. Не са толкова ронливи. Разбъркваме. Но и те са изпили цялата влага. Пробваме леко, не се лепят една за друга. Значи искат още увлажняване. Увлажняваме втори път с пулверизатора. Това е достатъчно. Всяка пелетка е леко навлажнена, оставяме да попият. Също правим и с по-малките. Оставяме за още 7-8 минути. После ще ги проверим пак. Изминаха още 7-8 минути. Проверяваме какво се случва с пелетите. Пелетките пак са изпили цялата влага. Не се слепват една за друга. Всяка пелетка стои отделно. Стискаме леко в ръка и виждаме, че лепнат вече. Не става на буца, но лепката една за друга. Това е напълно достатъчно увлажняване за метод фидер хранилка. Ще видим как ще стоят в самата хранилка и всяка пелетка ще се разпада по-отделно. На камерата няма как да се види, но пелетките стават като донапренени, като ги стиснете. Това е правилното увлажняване. Другите 3 мм леко слепват една за друга. Но това е различният производител, слага различни съставки. Пак се изпили цялата влага. Пробваме леко. Лепката една за друга доста по-добре от по-малките пелетки. Сега зависи. Най-добрият вариант е да ползвате едни и същи пелети на един производител. Тогава за 2-3 риболова ще разберете колко време им трябва, колко вода и всичко ще се получава по-бързо. Също зависи температурата навън. Колкото е по-топло времето, толкова по-бързо стават пелети. Когато е по-студено или зимата, отнема доста повече време. Зимата даже по-добре да се ги увлажни вкъщи. Или някъде, където е по-топло. Това може да не отнеме 1 час правилното приготвяне на пелети. Да видим как работят пелетите.
Слагаме лафтерчето с куката в средата на пресата. Поросваме с пелетки. Пелетките са всяка по-отделно, не се слепват сами. Пълним до върха на пресата. Ето така изглежда. Лафтерчето се подава леко. И сега слагаме водата да видим какво се случва, когато хранилката падне на дъното. Веднага започва да излизат балончета, влиза въздух между тях. Ето как се разпадат пелетките. Много бързо, колко 10 на 15 секунди отнема. И лафтерчето вече е в работна позиция. Стои леко навдигнато. Идеално, ако дойде рибата, започне да смучи, да яде пелетките и да ни засмучи лафтерчето с куката. Въобще цялата идея на лафтерчето е да направи куката лека, за да може рибата по-лесно да я засмучи. Ето така трябва да изглежда метод фидера. Да освобождава бързо, до 30 секунди трябва да е освободил лафтерчето, да е в работна позиция. Сега ще пробваме с другите, с зелените. Слагаме лафтерчето в средата, пелетки, разпределяме ги. И да видим във водата. Излизат балончета. Ето. Лафтерчето вече е в работна позиция. Пелетките се отделят около кошничката. Вече на 10-20 секунда, ако дойде риба, презентацията е готова. Някой път ще покажем, ако не увлажним правилно пелетите. Как по 2, по 3, по 5, по 10 минути лафтерчето не заема работна позиция. Стои залепено вътре в хранилката. Всичко става като глина. Да, ако мине риба наоколо и направи течение на водата, ще размести малко пелетките, но лафтерчето като цяло си е в работна позиция. Леко повдига куката, прави колкото се може по-лека, за да не усети рибата. Така трябва да изглежда метод фидер. Имаме кълване вече, хубава риба на метод фидер. Доста борбано, сега ще ме хубаво.
Доста бормено, хубава река. Ширончето е много хубаво, но си го пускаме да бъде.